Здравейте хора, аз съм Павел, с мене. Мартин. Така, и днес ще играем, както виждате, на Brawl Stars. И за това, да, ще играем. Добре, Мартин, искаш ли на Big Game? Не, всъщност не можем на Big Game. Ако искаш ли на Friendly Battle или с купи? С какво? На Friendly Battle или с купи да играем? Ти избери, защото ти си ми гост в това видео. Ами... Давай с купи малко. Окей. После ще се стрепим едно в едно. Да, ще правим дуели. С 3 сезона днеска играех само за да спечеля Леон. Окей. Добре, айде, давай игра. Така, сега просто не искам да коментирам от те колко сме слаби. Просто сме си слаби, няма какво. Не сме слаби да Клашерс или Иван Кол или други. Да пробвам. До мен. Не да не ходи на там. Ще убия маймунката. Добре, забивам. Не. Чакай, искам да направя това. Дали ще го пия? Не, няма да успея. Да не, Лани. Аз умрях. Да, добре, че те казах, че се умрях. На мен много ми забиваше. Буквално почти всички са с нищо. Time the Frog. Не! Чакай. Вие можете да видите на видеото, че много ми забива. Добре, явно няма да играем с Едгар. А ще играем с Фан. Поне се изгуби сигурно. Изгубих 6 къпи, но както и да е. Става ли на нокаут? Айде на нокаут. Ай. Ударих си главата. Колко не? Ю. Какво искаш, бе? Чакай, аз сега те ще ги заблудя. И оня се върза. И естествено оня умря. То се сече да играе с Пайпър. И добре, аз умрях. Ние сме най-силните. Да, ние сме най-силните в кавички. Ние сме като хер. Ако може да спре да ми забива. Ти пък кога умрях? За малко да убия Ейсби. Да, аз също умрях. Добре, аз викам след тази игра да правим купи, защото явно ще загубим всички купи, които имаме. Да. Добре. Аз правя Friendly Battle, защото вече го направих. Защото вече го направих по принцип. Да, бе. Павел, ти са герои, да? Какво? Колко герои имаш? Сега ще видя. Само да те поканя. Имам 32 героя. Аз имам 30. Така, ще правим дуели на нокаут. Махни моите ботове. Ето. Само да избера карта на нокаут. Защо на тая карта? На тая карта. Добре. Добре, аз ще игра с Тоя. И да знаете, хора, имаме забраняване на общото 3 бролера. Много вратително. Да, точно това. Сега той, ако се ядоса, може да ми забрани Дарил, по принцип. Той много ме ядосва с Ту, така че... Добре, виждам, че си пускаш до войника. Си бесва ще го убия. Time the Frog, окей. Заби ми точно когато аз умрях, но както и да е.
Оф, аз ще се телепортирам. Или... О, какво издърх току-що. Ти откъде имаш то хайпърче? Ала? What? What? Драго. Добре. Ти момента се загубиш. Не, това беше равенство. Може ли да играем на друга карта? На друга карта. Да, сега ще ти покажа. Окей. О, чакай, че ще... Waters of Doom, окей. Айде, готово да играем. И да ти припомня, имаме общо 3 забранявания. Ако искаш, може да ми забраниш някой. Тая карта е много гадна. И сега пак започва да играме на котка и мишка. Да, верно. Ние преди тук само играхме на котка и мишка, буквално. Не, трябва да спре да ми забива. Стой малко. Не прави нищо. Не ме би. Добре. Да, нали няма да заплашиш веднъж да му убиеш. Не, няма да те убия, чакай. Пусках си мобилните данни. Да, и как ще си спря? Добре. Да се спря играта. Той играеше бот ли? Да. Извинявай. Колко забавно. Waters of Doom, не. Само да посмееш. Добре. Аз ви казах, с той много ми изнервя. Обаче за сега няма да го забраня. За сега. Казах. Добре, айде. Няма да игра с него, ще игра с друг. Добре, от сега нататък е забраненство. Не, тогава и аз си забранявам с Дарио Сашели. Да с кой? С кой ми забраняваш? С Дарио Сашели. Какво? С Дарио Сашели и с кой друг? С Бу. Окей. Нали знаеш, че имаме Корделиус? Не, забранявам Корделиус. Не може. Вече си направил това решение. Аз си издадох. Що мисли? Как те уби Нани? Да, много коварно беше. Пък беше и веднъж започна и те уби за това удара. Нали знаеш, че мога да стърна на така? Да, знам. Знаеш какво ще направя? Не. Аз не знаех, че Нани може това. Аз не знаеш, бе. Не знаех. Не, интернетът ми, чакай. Добре. Опа. Добре, няма нищо. Това го направи ботът. Да, бе, ботът. Ама верно ми заби. Аз съм много смотан, гледай сега как ще гръмна. Не. Добре, аз ти забранявам. Кой да ти забраня? Сту, Нани и още кой? Не, Нани! Сту, Нани и Отис. Тук ще да играя с него. Знаеш, след това, като си забранил някой, ти ми забрани Шели, Бул и там още кой? Корделиус. Да. Кой? Корделиус. Не. Ти каза друг? Не мога да игра. Аз казах Едгар. Значи ти каза... Чакай, не. Ти ми каза Едгар,
такова. Едгар. Едгар ми забрани Бул и Шели. И тък му чака да кажа, че не можеш да сменяш тези, които си забранил. Как сме много демични, ние си. Не? Ти ме уби. Как сме? Не. Да. Стикате. Не. Не. Вау. Добре, значи ти си ми забранил Едгар, Бул и Шели, а аз ти забраних Сту, Нани и Отис. Тука ли си? Не. Браво. Пайпър, не! Какво не е, като ти си с Корделиус? Да, Корделиус, ама... Аз имам много правен медник, да знаете хора. Издадох ли се? Да, и той сега пак се скри някъде. Ух! Ух! Ай, къде си? Къде пак изчезна? Ух! Ух, аз съм на 187 кръв. Не. Не. Видя ли се с какво направи? Пайпър бие по 3000 демидж. Как няма да ме убиеш? Екстремно. Как няма да ме убиеш? Окей. Къде си, Лючка? Абе, къде си, бе? Ето там. Не! За това удара се уби. Ти би по 3400. Как няма да ме убиеш? Трябваше да забраниш Пайпър, че съм точен с нея. Добре. Том така ще играем. Ще играе с Узи екипика. Не. Ти ще играеш с... Ти може да се... Ти ще бъдеш с тъпия Дайнамайт. Дайнамайт! Не! Да ти засрико. Дайнамайт! Уи! Ой! Не! Това не трябваше да става. Знам. Уи! Какво правиш? Уи! Оттам някъде да стигнем. Не! Това не трябваше да се случва. Чакай, аз дори не знам как се прецелих. Така. Не ми каза, че се сложа бомбата за нищо. Не. Сега ти ще играе само с Дайнамайт, не. Ти го забрави, нали? Да. Не. Абе, аз сега не знам с кой ти играе. Не. Съм 100% си с Едгар. Не. Той също е много дразнещ. Не. Да, не. Днеска ми се падна Legendary, виж какъв скин имам. Да, много добре виждам. Чакай. Да, прав. Да, ето те. Да, изведнъж ще скочи и ще му убие. Аз не съм с Едгар. Не, бе. Ето.
говоря. Хора, аз буквално вчера взех Рико. Аз днеска взех Едгарите. Мачих поне 15 дена, за да го взема. Ох, ама аз къде знам, че имаш толкова силни удари, бе? Как да не знаеш? Ох, ама ти биш по 1400, бе. Колко искаш да бия? По 5... Ти му... О, файт. Абе, ти знаеш, че ботове колко са силни. Какво? Ботовете, между другото, са много силни. Да, знам. Абе, какво правиш, бе? Добре, значи мога да игра с този. Не, кой каза да стигнеш? А? Де? Ето ти? О, не. Не, защо? Не знам. Дядо Мороз идва да ти дава подаръци. Ами ако аз не искам. Да ти дава чушки. Направо, ако иска и макарони. Реве ми се. Пак идва дядо Коледа. Не искам да идва. Дядо Коледа. Търси очи. Джага. О, не! Абе, не ревеш ли? Да, не рева. Добре. О! От сега нататък нищо. Надявам се да не си с Дядо Мраз. Добре, не си с Дядо Мраз. Дядо Мраз? Той пак е снежен. Снежко идва. Но... Уи! Абе, аз трябваше да си сложа другия... Къде? Джага. When you see the new джага. Не, как ме уби толкова бързо, бе? Това е. Виж? Разтопен детка. No, лесно. Yes! Немец. Къв ме нарече? Немец. Нищо е. Не съм се нарекал нищо. Не! Уи, не! От сега нататък забранявам всеки твой герой. Освен кой? Освен никой. Освен Леон. Не, остават само нея. Хайде. Брат, аз тогава ще да играя. Не знам, аз ще играя с Ейтос. Там? На кой играем? И аз не знам. Абе, не, какво прави? Не знам. What the hell? Какво всички герои са завалени? Не знам. Бандит. Сега си избираме герой. What the... Тук що се забраних Леон? Аз съм малумен. Забраних си Леон. Забраних си.
Майко, ще ти играеш ще сипа. Май та игра... Нали няма ботове? Добре. Бате, това ми бие демидж, защо има такова нещо? Ай, не, не, и даже... Хот-дог! Аз не знам какво направих. Телефон! А, не! Не! Много... Ала, не! What? Остава тук, Верно. О, това беше много странна битка, нали? Това беше много странно. Верно. Джак. Ма това е много гъвно. Махнеш ли? Не. Ще махна само от това, да си избираме банните герои и такова нещо. Убима. Няма да махам бялото нещо, защото е яко. Гледай ме. Сега поне... О, здравей. Добре. Сега ще махна само това, където си избира... не, той имаше един рунд. Един рунд, който ти ще спечелиш. Не, няма. Ти па така ще кажеш. Да, така ще кажа. И така би се пага нищо. Айде, убивай ме. Какво е това? Какво? Кой това? Не! О, не! Тук защо пак се засмях беше малко. Това беше много странно нещо, нали? Махни го с това веднага. Ще махна... Кой ще махна? Кой ще махнеш? Мене? Не. Супер чардж. Значи, мотор, Angry Robo. Иначе така. Абе, колко минути са минали? Какво? Колко минути са минали? От видеоклипа ли? Да. 24 минути. Ами, колко ще изиграем? Angry Robo го махна. Какво ще трябва да махна? Да махнеш робота. Робот. Махнах робота, добре. Така нещо по-съществено. Реди. Забравих да махна това. Кое? Аз си забранявам. Аз си забранявам. Кой да си забраня? Не, аз забранявам на теб. Ами аз тогава знаеш ли кой ще ти забраня? Кой? Your pick. А ти си ми забранил Едгар. Да. Трябва да си избера герой ли? Да. Корделиос! Защо Леон? Защото не знам. Забравих да махна това.
хит. Аре бе, много бавно тече. Корделио! Корделио. А това където бие Деми, ще го махнеш ли? А, не. То реално не бие демидж. То бие само в началото. Не, да не си посмял. Аз си го изчерпах. No way! И мен са 15 неща. Защо се въртиме окръг и искам да ме пуснеш от това лилаво нещо? Готово. Бай! Аз не знам на къде отивам. Аз умре. Yes! Yes! Защо има 4? Само да си посмял. Yes! О, само моите неща са до мен, знаете ли това нещо? Run to Rust. А Павел, ако затвори телефона, какво ще правим? Как го затвори? Защото има 50 няколко минути, 40 и няколко. И ще си звънем пак. Какво каза? Ще спре ли видеото или не? Не. Добре. Значи да не се притесняваме. Да. Сами. Ной. Браво! На павката! Не забрани. И няма да играл раз. Ти имаш две победи, аз имам една, така че... Какво? Ти пък кога ме уби, бе? Мирсик Буку. Забрани на него ли? Без да иска го натиснах. Не. Run to Rust, match over. Асан? Аре, той Ронки да се късва. Какво? Какво? Така. Добре, айде, приключваме. Айде, ти къси видео.